66 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Гол! Отбора на ЦСКА побежда! Мурат Кудилет! Стадион Българска армия на крака! ЦСКА е близо до своята мечта, уважаеми зрители! 1-0 за ЦСКА! Армията реве 1-0 за ЦСКА! Ето това е големият дух! Ето това е, когато си вярваш и имаш сили да го направиш! ЦСКА побежда с 1-0 срещу Байер Леверкузен. Момчетата на Милдраг Кешич дочакаха своя момент, за да нанесат решителния удар. Марокканският футболист, който дойде през това лято на Българска армия, мисля, че в момента е благодарен на Господ или по-скоро на Аллах, че е тука. ЦСКА повежда срещу Байер Леверкузен. До края на матча 23 минути. Армейците имат 2 гола аванс в общия резултат.